Здравейте хора, аз съм Чоко Парляка. Днес ще продължим онзи епизод, който стана твърде дълъг. И това е второто, което ще играем. Тогава искам да продължа някой с Барса. Значи не искам да играем защо. И ще играем сега с Реал Мадрид. Айде, мач. В миналия епизод карах най-красивия гол, откак аз доста време играх на мобил, обаче не ми е хрумвало да снимам. Най-красивия гол, откакто игра, това е за първи път вкарам задна ножица, разбирате ли? Това просто беше уникален гол. Не знам как, ако на някой не му хареса, не знам, просто от футбол разбираме. Стига, бива ли такова нещо? Близай! Браво, бе, вратаря, бе! То велик. Айде, давай моя. Ай, моето момче. Прави я. Айде. Опа. Ама не така, бе. Ама не там, бе. Тук е прави. Какво града? Мале. И миналия епизод пак играх срещу Барса. И оцелих 3 гради. 3 атаки, 3 гради. Представи сте какъв късмет съм имал. Не мога да го опиша. Аре бе, никой няма, бе. Направо. Цепя от тук, бе. Отстане. Трябва да вкараме, няма време, времето свършва. Ето го, какво да кажем повече? От ауто му ли вкараш? Ми може, бе. Това е много лесно даже. Това за мен е направо си е. Реал Мадрид, вие се изправяте срещу бивши шампиони и настоящи. Така че няма какво се трудите. Гонзалес, мой чек. Много далече от истината. За жалост. Публиката много вика, бе. Без това няма вкара, така че много здраве. Втори поне да имаме. Айде, от мен да мине. Само 2-0 ще въбия. Само 2-0, бе. Охладе Чемберлен вкарва за 2-0. Моят капитан отбелязва. 2-0. Това е. Някакво говорим. Няма. Думите са излишни. Тък му чак да ви покажам отбора. Ето ми е 72 атака. Имам Балотели. 86 Моденсе. Деней от Латфорд. Сонан имам Жозен Лонг. Охладе Чемберлен. Айоби. Брадли от Байер Мюнхен. Беше играч на Байер Мюнхен. Гнарви. И защита Вандерлефт. 72 рейтинг. Ръткер 78 рейтинг. И Качхакарт 74 рейтинг. Просто някакво говорим. И думите са излишни. Токени. Това нова. Ти се баваш. Това. 25. Що не взема се играм. Това струва една паричка. Майко. Добре, изкупим някакъв футболист. Какво ще кажете? Аз съм за. Нападател. От Премиер Лиг. От Арсенал. Съта. Бе, няма ли ефтини, бе? Оле! Ама чакай, бе! Аз вземам от Наполи синия, бе. Чакай малко, той ми е най-добрия футболист тук.
Ще се лъжим сега. Айде ли се лъжим? Айде ли се лъжим? Какво ще кажеш? Ето го 33. Някакво говорим. Абе, защо толкова скъпи, бе? Имаше един за 30. Айде, пламе го. Айде, и си не наш. Ай, мачкай. Ето го и сине. И сине, дами и господа, моят любим играч. Няма какво да говорим. Значи отбора ми е велик. Добре, ще играем лига. Почваме. Да си промни срещу този. Ема той... Не бе, той още не е починала. Още не е починала, така ще му да се хвърлят от самата игра. Ние не искаме да падаме. Все пак, малко от малко да мяса. Усяти, Арсенал, але. Арсенал. Арсенал, але. Арсенал, але. Арсенал, але. Арсенал, Арсенал. Лондонското дерби. Арсенал, Челси. Паска Малан. Паска ми Инсине. Инсине. Той тръгва. О! Удари 1-0. 10-та минута Инсине се отбелязва първия си гол в първия си матч. Просто какво кажем за него? Да знаете, аз се локомоя си Инсине. Защото ми е любимия играч. Където и да ще му я подам. Дори да съм на празна врата. В това. Дай на Инсине, бе. Инсине, бе, тапанар. Така. Аре. Айде, его. Деба. Опа. Извинете. Искам цензура. Цензурираща цензура. Ай, моето момче. Ай, 2-0. Ай, Челси. Довиждане. До чуване. Айде, пускай му там. Айде. Добре, защо? Аз къде е вратна? Не е ли малко корумпирано тук? Корупция! Оставка! Дуспа! Няма ли Ай, вкарах тя. Айде, бе! Бати градата! Добре, защо се целя гради, бе? Няма ли малко един път да ми дадете и аз да вкарам гол, бе? Айде, бе! Ай, 3-0, чао! Чао! Бай! Ба. Лоренцо Инсине. Най-добрия. Инсине просто е от такова разстояние, е от тук някъде. Дадоха му S1 и той си едно докосване и я вкара на Реал Мадрид. На Навас. Защото Навас беше излезнал. Ама то не е целта, че Навас е излезнал и то е лесно да ме вкараш. Целта е да погледнеш дали Навас е излезнал и тогава. Защото всеки може да е ритни без да иска и да я вкара. Ама ти трябва да погледнеш. Сега край ще свири. Трябваше ги бие 8-0. Много далече съм от истината. О, Гал ли се казва? Виж се Глауей. Или как се казваш там? Дета знам. 74 атака от 80. Чакайте малко, бе. Мазе, не съм тук. Аз трябва съм някакъв супер велик, бе. Прогрес. 70 от 100 000 фена. Вау. World клас. Те какви са, бе? Защо? Карман. Карманчо. На теба. Си имаме двамата.
Както... печеля. Той има жироместо, аз съм обълтели педрас. Пак печеля. Два пъти падам. Охо, мачкай. Падам. Само то ли ми е по-добър, бе? А другите са равни, Добре. Падам, равни, падам. Всичко ми е паднало. Право съм стоварен на земята. Доней, дуна, Василей. Слънце, Тракия огрява. На Пирина пламене, родино, мила родино. Ти си земен рай. Линк, едит. Охо! Me gusta John Chitole. Select. Добре, хора, това ще е края на този епизод. Ако ви е харесал гличчетата, дайте един голям лайк. Абонирайте се за моя канал. И това е. Чао, готини пичове.